Давай, дай до прическата! Той не знае сега какво става. Той го гледа, обича се смее. Майна му кадриците. Чакай малко, наведи. Ай така, братко, в фризьора. Я да видя. Ай. Къде са ушите? Там шапто! Това още по-сладък. Аз ти как проблема, ако ще ти се впива? Да, не му се вижда лицето. Да носи го нема, бе. Дай шот.